И здравейте, нощи. Аз съм Удар, вие гледате новото студио за сигурност. Да, и днес реших да направя ново видео. Нов свят де. И си казвам каква къща да направя. И най-накрая се сетих. Къща в небето. Или нещо друго може да също. Днес хора се правиме една моя къща, където се живее. И вече знам къде е къща. Тук. Изглежда много хубаво, като свърши нощта. Само да ви кажа, днес правих повече от 3 видеа, повече от 2 видеа. Правих 3 най-много. Просто днес ми е писнат ден. Не знам какво да правя. Така да вземем да почваме от тук. Ако не разбирате как се бъде къщата, сега се бъде като планинска къща, нещо такова. Сега, ако не разбирате какво сега се ви покажа. До тук ще бъде много добре. Дап, ничета. Така. Айде. Тук. Така, затваряме. Нещо като стълба е тази къща. После ви скъпи накрая. Но толкова малка ли сети да направя? Научите ги няма. Но с това видео не знам колко сме. Не само да не чак някакво дългите ми. Това е Антони Джошуа. Аз не съм за Антони Джошуа. Аз съм за... Винаги! Вярвайте в Кобрата. В Кобра Пулев. Никога не вярвайте в Антони Джошуа. Го обичам него. Да. Пяп. Сериозно, пак ли го направих същото? Тук трябва да ми е много сложно. Просто не съм писнат, както ви казвам. Така. Кобра, само без Антони Джошуа. Не Антони Джошуа. Не. Джошуа Антони. Опа. Това ще е друг. Тук така. Така мисля, че. Тук са ми. Там къща мисля да стане брутално. Много странно, странична къща. Става хубаво сега, но за 4 минути да съм направил толкова много. Пак е Антони Джошуа.
Нурчето утре очаква и филма. Да знаете какво ще бъде, как ще бъде. А след това се... И само да ви кажа, много благодаря на Хусейн. Той видях, той прави видео, за да се влиза за нашия канал. Много му благодаря за цялата му подкрепа. Много ви благодаря на него и на вас. Днес правят това видео. Така, страничката коса за сега. Трябва да го поставим така. Сега надолу се поставим още. Но ако искате част 2, пишете в коментарите. Отдавна сме правили видео с Хусейни. Мисля, че да е добър. Стъпала ще бъде много добре. Дървени стъпала. Тук трябва. Така. Само не ползваме бял дърво, така мисля, че... Да. Не точното бяло. Айде де! Това да го направим както трябва да е. Хабиб говори на български, защото правя видео. Хабиби! Той. Не знам дали сега говоря с него или не. Защото ми звънна както видяхте. Коментарите дали ви харесва. Да ви кажа много. Тогава ми напишете дали ви харесва. Каналото. Ето го пак Антони Джорджо.
не съм тук отгоре, затова съм... Това ми е за 10 минути работа. Представете ли си за 10 минути колко съм направил. Да представям за сигурност после глади кор. Да декорираме. Тук да използвам. Сега само трябва да остана да го попълним. Сме готови. Айде сега да започваме с декорчето. Леглото, поста, такива неща. Да. Айде не мога да се сета. Айде не мога да се сета, Нурчета. Добре, ми се седи. Ставим. Декори. Вау, време малко. Няма нищо, пак е красиво. Нали, Нурчета? Пишете ми в коментарите. Дали е красиво? Опа. Нурчета! О, виждам се! Уоу! Нурчета, виждам се. Да сте. Да, Нурчета. Сега да го продължиме. Сложиме леглото. Трябва да го покажа на Хусейн. Брутално е. Слагаме едно легло и чест и бам. Това се бъде за видеото. Сундук. Това се бъде Нурчета. Лайкнете и се абонирайте в камбанката. И чао!